Здравейте! Преди 2 седмици си поръчах USB кабел и от Banggood той дойде. Ето това е кабела. Опакован е добре в твърда кутийка. Ето кутийката. Кабелът е плосък с различни цветове. 120 см е дълъг. Ето има и холограмен стикер. Марката е Niokin Technology. Сега ще го отворим, ще го изваря да видите какво представлява и евентуално да си поръчате и вие. В момента, че с една ръка ми е трудно. Ето го и кабела. Изглежда много добре. И наистина е много добър. Самото му покритие е гумирано. Значи от USB, компютър или от адаптер за зареждане към микро USB. Както казах, става за зареждане, става и за прехвърляне на данни. Това е всичко.